тук пише, че е охранявана зона. Ай сега, ако дойде да ми изгони охраната, не знам какво ще им кажа. Абе, аз дойдох тук само да направя малко контент. Нещото ви ще бъде коментар на видеото на Киро Брейка. Защо на Киро Брейка? Защото последното му видео, което гледах, беше изключително гадно, ако трябва да съм честен. Просто защото той говореше изключителни глупости и слагаше изключително глупави примери, само и само да докаже правотата си. Правота на тема, от която не разбира абсолютно нищо. Тренирането по този начин. Не ви трябва хранителни режими, не ви трябва добавки, не ви трябва хормони, растежи и така нататък. Но се окаче, нямаме право, само едни други хора имат право. Така, на това нещо искам да обърнем специално внимание. Не ви трябват хранителни режими, не ви трябват тренировъчни програми или там някакви глупости говореше допреди малко, въобще не ги запомних. Значи вижте сега, масово хранителните режими и диетите, които се продават в онлайн пространството, без значение дали са написани от някой доктор, уж доктор, или от някой фитнес треньор, наистина масово са булшит. Искам да си зададете един въпрос. На тази диета, в която ядете само ябълки по цял ден, моркови, после сменяте на месо, после на рибка, после на еди кво си, колко време ще изкарате? 1, 2, 3 месеца. А рано или късно, вие ще се откажете. По една или поради друга причина. И какво става с течение на времето? С течение на времето, вие започвате отново да си ядете нормално и отново да си връщате килограмите. И вие сте постигнали формата, която сигурно сте искали да имате, за изключително кратък период от време. Аз съм сигурен, че никой от вас не иска да е в най-добрата форма в живота си за 1-2 месеца. Иска да бъде така цял живот. За това нещо съм напълно съгласен с господин Киро Брейка. Много малко хора в България предлагат услуги, които да бъдат за цял живот, да те научат наистина как да се храниш, наистина как да тренираш, така че не само да си здрав физически, ами да си здрав като цяло телом и да си жив още много дълги години и да функционираш правилно. Другото нещо, което беше казал Киро Брейка, че този профил не го е направил, защото той го е искал, а защото сина му го иска. Въпреки че сина ти го иска, а ти не го искаш, ти правиш реклама на него, за да може той да изкарва пари, защото от тези програми се правят пари. Другите хора правят абсолютно същото нещо с техните програми, въпреки че техните програми може би не работят по този начин, по който ти си го представяш. Да, обаче абсолютно всички хора имат различни представи за това какви са техните цели. За теб най-правилното нещо е хората да бъдат здрави и да живеят до 200 години. Да, обаче повечето хора в днешно време въобще не мислят за здравето си. Мислят само за това как ръката им да стане 50 см, да се яки на копелета и да има вени по зъбите. Извънредно прекъсваме видеото, да ви подсетя, че ако искате хранителни добавки с доказано качество, влизате в сайта на Proof Nutrition, харесвате си нещо, ползвате моя промокод PRESI10 за 10% отстъпка и си взимате каквито добавки си пожелаете. Аз лично най-много предпочитам да пия тейстъпа, овкусявам и водата, взел съм си го с кофеин, вкус на манго, много е брутално. Ако искате да го пиете постоянно, може да си го вземете просто без кофеин. И какво е лошото, ако след като те са си продали продукта, хората са го постигнали. Това са искали, затова са платили, това са получили. С течение на времето, може би ще разберат, че това не е техната цел, ще се върнат в правия път или в някой друг път, без значение. Това вече е техно решение. Искам да ти рекламирам канала, дай си телефонния номер. Аз, милички, не знам как да отказвам, дадох му телефонния си номер. Чухме се и останах с добри впечатления от разговора. Той беше приятелски настроен. Говорихме 10-15 минути, в които той ми разправяше някои неща от живота. И аз го питам: добре, аз рекламирам добавки, ти защо искаш да ми рекламираш канала? И той само ми вика нещо от сорта ми, аз... За разговора с Венци. Неговото приятелско държание е чисто от страна на манипулация, за да Киро да може да получи това, което иска. Това, което иска, е да може да си направи контент и въпреки, че ти е казал Венци, че няма да използва некоректен език спрямо теб, той отново си те оплюл. Което, ако някой си помисли, че е лицемерно поведение, е напълно прав. Не се изложа нещо, но вика халки. А, халки. Вика халки, са уряд от спортната гимнастика. Не, не знам. Той не знае дисциплина от теката атлетика. Момче, имате си последователя. Те първо ще почва да прави хранителни режими за пари, иначе учи хората там. Поне да пържа на тиква черна класа с лорис, нещо видях там, не съм бил също. Здраво слово и аз как не разбирам нищо, нали? За въпросите, които Киро Брейка беше задал на Венцислав. Виж сега, в абсолютно всяка една тема в този живот си има тънкости. Хората сме добри в едно единствено нещо, но истински добри. Във всичко друго сме посредствено добри, до ниво на нормалното или малко над него. Венци е истински добър в това да се занимава с тренировки и с хранене, свързани с фитнес средата, не с леката атлетика. И спортовете са много различни. Все едно да питаш баскетболист колко е дълго футболното игрище. Какво го интересува баскетболиста колко е дълго футболното игрище? Това е все едно, Киро, да те питам какво е периодизация, какво е рекомпозиция, какво е MRV. Не знаеш, нали? Не знаеш.
Проблема е, че Киро Брейка така го изкара, че да урони престижа на Венци, да го смъкне по-ниско от него и така нататък, което беше изключително грозна и лицемерна постъпка. Вика, бари, калбо назад, можеш ли да правиш на мъртвича? Вика, не съм се пробвал. Чуете ли? Калбо назад, той не се е пробвал да го прави. Ей, значи не можеш, кога се пробвал? На приятел научи. Това момче, говори за правилен начин на тренирани. За оня глупав въпрос, можеш ли калбо назад? Киро, аз мога да хода на врата си, ако искам. Това се отнася за абсолютно всички хора, които ти беше пуснал в твоето видео. И да, абсолютно всички бодибилдери са напълно функционални. Разликата е, че когато си 140 кг бодибилдър, е много по-трудно да тичаш по 10 км и да имаш твоето кардио. Тялото ти просто няма как да издържи на това натоварване. Затова има други спортове и като ходиш да бягаш надалече, няма да видиш маратонец, който да тежи 140 кг. И да, те отново употребяват препарати като бодибилдерите, просто тези препарати са съвсем друга цел, която е по-скоро да повиши тяхната издържливост, а не тяхната мускулна маса. Оставам с впечатлението, че Киро Брейка си мисли, че в другите спортове, като леката атлетика, която беше споменал, няма допинг. Ами не, има допинг. За всеки медал има допинг. За всеки медал има цена. И абсолютно всички се трудим много здраво. Просто, колкото и добър ген да имаш, ако има човек, който е взел и има твоя ген, ще те бие. И единственият шанс да вземеш златния медал е като се назобеш като него. И не казвам, че това нещо е правилно, просто всеки сам трябва да прецени дали си струва цената на този глупав медал. Друго нещо към Киро Брейка. Той мисли, то всъщност доста хора мислят, че това, че си по-стар, означава, че трябва да получаваш уважение от по-младите към теб. Ти трябва да си заслужиш уважението без значение на колко години си и какво си постигнал в този живот. И това, че си на 50, не те оправдава. И като се държиш гадно с хората, лицемерно, манипулативно, те могат да се държат по същия начин като теб. Като цяло мисля това да бъде края на това видео, тъй като сигурно ще стане 5 минути и ще е прекалено скучно да го гледате, но ако все пак искате втора част, може да напишете долу в коментарите, тъй като господин Киро Брейка реши, че ме няма да ме вкара в видеото, а пък на мен много ми се искаше реклама от такъв голям профил, затова ще се опитам сам да се набутам. Ако случайно не успеем, а постарайте се да успеем, пратете му линк към това видео, което ще бъде качено и в YouTube и в TikTok, за да може да стигне до повече хора, барем му направи реакция. Аз помежду другото съм на вид даже да си направим едно предизвикателство. Тъй като той много обича такива упражнения, може да си направим едно предизвикателство, кой ще направи повече лицеви упори. Ще ги правим на стълбичка. Почваме от 5, след това следващия прави 6, 7, 8, 10, 12, сещате се, докато не можеш повече. За малко разбравя, ако някой иска да му помогне да постигне неговите фитнес цели, може да ми пише в Instagram профила Presian04. Това ще бъде от днешното видео. Здрави, силни, смели и млади. Ус!